Метатрон, Ж. Специално за любими педофила. Ж. Готов ли си, момче? Здрасти, Пими. Здрасти, гейо. Расте ли патлака? Расте ли змео? Не се меси за дънди и крокодила. Ще дойда Каспичан да те бао педофила. Пише в интернета с непълнолетни. По-добре от прозореца се метни. Знам, че те дупкат под опето. Ето, празно ти е портмонето. Вали го в морето. Прави свирки и просиш пари. По-добре в гъза си ги наври. Мизерник, скапеник, не си от пенек и не знаеш как се прави рап. Правиш чалга. Взимаш стотинки и си мислиш, че взимаш печалба. Ако искаш даже, пусни някаква шиба на жалба. Да те бал у каспичанския педофил. Крокодил. На фит с Метатрона, живееш Каспичан в фургона. Правиш се на страшна, ама само пред децата. Преди всички мъже си ядеш войната. Само ти си мислиш, че си фактор, а вече брюшниките до стария трактор. Метатрон е студент, след 1 декември, ти си рапър деца на 15 септември. Започваш лайфове, а с него едната мишка. Всеки в неда ти е виждал малката пишка. Цял ден на машинките, пак си на минус. Почти си до основи под компютърен вирус. Работата ти е филм, ама ефтина продукция. Метатрон влияе директна екзекуция.